Най-вероятният сценарий е тежка COVID вълна като миналата есен, прогнозира математикът Лъчезар Томов. Очакванията са, че понеже имаме изключително малък процент вакцинирани, независимо от многото преболедували, да имаме вълна подобна на миналата есен и достигане вероятно до 100 000 души. Ако има 60 000 случая, очаква да има нужда 10 000 и 11 000 легла. Ако има 100 000 случая, очаква между 15 и 19 000. Зависи възрастните хора доколко са вакцинирани и имунизирани, колко от тях са предпазени. Защото от тези хора над 60 години тези имат 2/3 от леглата. Важна роля за това игра и Делта вариантът, който е по-заразен. Ухански вариант заразяваше 2-2,5. Британски вариант Алфа заразяваше 4, а този заразява с прогнозни оценки между 5 и 10, вероятно около 8. Делтата е доста по-тежък от предишните. Риска за хоспитализация скача 2 пъти, при малките деца 3-4 пъти. В световен мащаб четвъртата вълна е доста по-слаба от предходните и това се дължи на големия процент вакцинирано население, коментира професор Пенка Петрова. Нашата страна обаче не е направила достатъчно за справяне с поредната COVID вълна. В България искаме без да направим нищо, като общество, изведнъж да освободим мерките, да живеем спокойно. Това може да се случи обаче в държави само като Дания, където мерките вече се разхлабват, защото населението е вакцинирано. Това е единственото противодействие. В момента от заразените, инфектирани българи с COVID-19, 93,8% от тях са невакцинирани. Според професор Петрова, за хората от рискови професии, вакцинацията би трябвало да е задължителна. Тези, които се срещат с големи групи хора, както са и учителите, както са и здравните работници, е силно препоръчително да бъдат вакцинирани. За тях, според мен, трябва даже да бъде задължителна вакцината. Те трябва да са защитени, за да изпълняват служебните си задължения. Поставянето на трета доза вакцина срещу коронавируса подсилва имунния отговор, както и при други вакцини, при които има реимунизация. Но за сега тя е само препоръчителна.